внимание на една друга тема, която излезе вчера в медийното пространство като информация. Предлагат премахването на контрола по сухопътните граници между България, Гърция и Румъния. Идеята е на депутата от Продължаваме промяната Демократична България Даниел Лорер, румънски и гръцки евродепутати. Политиците са написали съвместно писмо до гръцкия министър на имиграцията и убежищата Дмитрис Кайридис и настояват той да отправи предложение по време на неформалната среща на министрите на правосъдието и вътрешните работи на Европейския съюз именно днес. България и Румъния стават част от Шенген от март, но само по въздух и вода. Това за нас е първата стъпка от неотменната борба на България и Румъния да получат правото си да се движат и по суша без паспортни проверки. И България и Румъния се нуждаят от тази промяна изключително спешно. Ние сме изпълнили отдавна всички условия и ще продължим с всички средства на дипломацията и политиката да убеждаваме Австрия, че тяхната съпротива е несъстоятелна. Ще видим какво ще се случи през днешния ден. Тази среща, както казахме, е неформална, на която ще се направи това предложение от страна на Гърция, но какъв ще е резултатът, тепърва ще наблюдаваме. Въпреки това, захващаме с темата, за да разсъждаваме, имаме ли юридическите пречки, къде са те, какво трябва да се случи, за да се отворят границите между трите държави и същевременно от какво значение наистина да няма чакане по сухопътните граници през чисто икономическа, ако щете, гледна точка, не само на търпението на всеки един от нас. Знаем какво се случва всяко лято, когато тръгнем към Гърция. Затова поканихме Йоаким Каламарис, политолог, икономист, бизнесмен. Здравейте, добре дошли. И доцент Иван Стойнев, преподавател по право на Европейския съюз. Вас пък ще ви натоварим с юридическия прочит на нещата и къде са пречките. Първо обаче да видим ползите къде са и ще си позволя на господин Каламарис да дам думата. Вижте, ползите са много. Въпросът ни е дали ще се възползваме от реалните инструменти за преодоляване на това, как да кажа, геополитическо обезсъстяване, което се случва, т.е. да се извън еврозоната и в Шенген. Но това не е, как да кажа, панацея да влеземе. Ако ние не сме стандартите и критерии, не ги изпълняваме за това влизане, това може да бъде бумеранг. Също така, това каса и правовата система. Защото не на всяка цена трябва да влезем някъде, когато не сме готови. Виждате, че Гърция солидарно подкрепя България не само в тази стъпка, но и влизането в Европа. Също Гърция беше до нея. То не е най-исторически дълг. Но това е едно, ако щете, православно, солидарно, солидарна стъпка от страната на Гърция, която би трябвало да подкрепя на всички нива България. Не от отдавна ние сме говорили, че Балканския полуостров трябва да бъде да има Балкански съюз, който да подпомага своите страни и в ниво Европейски съюз. Но това не сме го постигнали. Добре, дайте конкретно обаче за ползите от това да паднат границите, сухопътните имам предвид, между България, Гърция и Румъния. Тоест да падне контрола, не да паднат границите. Контрола да бъде премахнат. Първо, говорим, че БВП-то ще се повиси, тъй като с много сериозен процент, над 5% и на двете страни, тъй като виждаме, че тировете са с дни, не с часове, както стоят гражданите. Също така, това е едната страна за туризъм, за този сектор туризъм, които наистина много хора мислят за що да отидат там или за що да се върнат да отидат в България, при положение, че ще имам сериозен трафик. Но има и други неща, например за еврозоната, може да говорим, че бюджета няма да се гласува само от български политици. То ще се наблюдава и от Европейски съюз, от европейските колеги. Ако някъде има грешки, ако някъде има, ако щете подмолни моменти за направа на бюджета, то ще бъде коригиран. Също така Шенген, това показва, че ние сме повисили нашия стандарт на живота, за да можем да пътуваме свободно в цяла Европа. Тази втора скорост, която в момента присъства в България, ще отпадне. Има много положителни неща и в финансови аспект, и в юридически аспект, както ще каже доцент Стойнев, но и в, ако щете, в самочувствието на българина днес. През юридическата гледна точка, простичкият въпрос, който вероятно ни хрумва на всички, е
Добре, не може ли да се разберат трите държави помежду си през някакъв документ, който да подпишат или законодателна рамка, която да изградят за целта да съществува такъв документ и да бъдат премахнати границите, без да получаваме далота и без да питаме Европейския съюз? Има ли такава опция? За съжаление, не. Защо? Защото първо трябва, може би, да направя едно уточнение. Някакси се говори, че ние влизаме в Шенген. Всъщност, ние сме в Шенген от момента на нашето присъединяване към Европейския съюз. Тоест, с акта ни за присъединяване в неговия член 4 ясно е записано, че България е страна по достиженията на шенгенското пространство. Просто за нас има, така сме си ги договорили, дерогации, включително именно граничният контрол, за който ние говорим, които трябва да бъдат премахнати поетапно, след като изпълним съответно заложените критерии. На базата на това, процедурите, които са разписани както в шенгенските споразумения, така и в настоящия протокол към учредителните договори, ясно показва при какви условия биха могли държавите, които са вътре в рамките на шенгенското пространство, да постигнат премахването на граничният контрол. За съжаление, такава е уредбата, че ние не разполагаме с ефективен механизъм. Самата инициатива и на господин Лорер, и на господин Георги от румънските депутати, и от гръцките Кириади, да, точно така. Те са, това е една много добра политическа инициатива, която показва необходимостта, може би, от едно своевременно намиране на решение, но то трябва да бъде намерено вътре в рамките на Съюза. Защо? Да обясним защо. Защото обвързани сме по какъв начин? Обвързани сме по силата на споразумение, на акта ни за присъединяване. Тоест, ние там сме задължени да поискаме дори за една форма на засилено сътрудничество, да, въпреки че там е много спорно дали изобщо може да се прилага в нашия случай, но дори това е необходимо да имаме съгласието на съвета. А там са всичките държави членки. Тоест, за да паднат, за да падне контрол по сухопътните ни граници, трябва Европейския съвет, съвета на министрите, да вземе решение, да се събере, това да е точка в дневен ред и да това да бъде, да се мине и да кажат, да, България, Румъния и Гърция могат да махнат контрола. Да, това е един от вариантите, при който ние можем да мислим. Другия какъв е, щом казвате, това е единия. Това е единственият вариант. Това е единственият вариант. Нямаме, такава е, просто състоянието на правото на Европейския съюз е такова, че ние не можем по друг начин. Има, може би, другото, за което говорят, в старите шенгенски споразумения, такива каквито са били подписани 80-те години, е имало допускане държава, както една държава част от Шенген, да сключи споразумение двустранно с други държави, които са извън Шенген, за премахване на граничен контрол. Но това, както казахме, след като България е страна член на Европейския съюз, вече не се прилага. И освен това не знаем доколко австрийските интереси имат общо и с съветските интереси, с руските интереси, като аз отколкото разбирам... С руските интереси. Разбира се, отколкото знаем, най-големите инвестиции в Европа, които продължават да просъществуват, са руските инвестиции. Санкциите не пречат ли на тези руски инвестиции? Мисля, че има как да се преодолеят тези санкции, заобиколят и така нататък. Възможно е и за това, защото не виждаме как може да позволяваш сухопътен процес и ако достъп и друг вместо... Това е невъзможно. Има парадокс тук, който би трябвало австрийско правителство да даде своите обяснения. Разбира се, имат оправдания с последните съдебни процеси в България, които не се променят. Така че имат откъде да се хванат, със съжаление. Правя само едно уточнение, че всъщност Австрия никога не е повдигала възражение, конкретно свързано с състоянието на правовата държава. Това беше възражението, което беше на Нидерландия. Да. Всъщност Австрия винаги е твърдяла за проблеми, свързани с миграцията, без обаче реално никога да представи надлежни доказателства за този проблем. И всъщност някакси това започна да се появява в края на управлението на предходният канцлер на Австрия, когато така се появи една по-скоро вътрешно напрежение и опит да се запази вътрешната коалиция в Австрия и започна да се говори за проблеми, свързани с миграцията. Това е едно дясно говорене. Крайно дясно говорене, което създаваше политически настроения вътре в Австрия. И този лайтмотив започна да се разпростира непрекъснато. И това е проблемът. Всъщност ние не се борим срещу това да покажем реално, че ние пазим границите или че при нас проблема с миграцията не е. Защото ако беше толкова сериозен проблема, както се казва, Австрия щеше да има повече от 113 по Дъблинското споразумение върнати обратно мигранти. Или да излиза Гърция от
от Шенген, при положение, че има пет пъти повече мигранти, които минават границата или по вода, или по суша. И една прогноза последна. Само задръжте. Искам само нещо да добавя. Прогнозата веднага ще я кажете. Интересно е тук гласуването обаче на съвета на министрите в какво съотношение. Знаем, че за да сме пълноправен член на Шенген, единодушно. Да, не може. Тук пак ли е също? Пак е единодушно. Всъщност в тази пак може да имаме същата пречка тогава. То това е проблемът. И заради това в декларацията, която бяха направили депутатите, българските евродепутатите, беше насочено към това, че те се опитват да представят, че този проект не засяга интересите на Австрия. Въпреки, че няма как да не се засегне, защото пак по един или друг начин ти осигуряваш едно свободно пространство, което граничи в крайна сметка или ще даде възможност за по-лесен достъп до по-вътрешни граници. Добре, прогнозата, господин Каламарис. Докладът какво иска да докажа? На министрите на Балканския полуостров, което е уникално. И заедно можем повече. Иска да докажа, че като че ли сте питат нас, дали Германия с Австрия ще има свободни гранични пунктове. Не може това. Така че прогнозата, че това лято, според мен, ще имаме свободно движение между румански, български и грешки граници. Това мисля аз. Имате положителна прогноза. Говоря тук. Прогнозата на господин Каламарис е, че кога казахте? До лятото. До лятото. България, Румъния и Гърция. Да. Всички аз мисля, че съвета ще се убеди в намеренията ни да като балканци. Контрол. Да, разбира се. Да падне контрол в свободните граници. Вие обаче какво мислите? Това е цяло от юридическа гледна точка. Аз имам съмнение, честно казано. Така, от юридическа гледна точка ние нямаме друга алтернатива, освен да търсим това. Следователно на нас ни е необходимо политическо решение вътре в съвета. Дали това ще бъде въз основа на тази инициатива или на нещо друго, не съм сигурен. А на този етап не мога да го предвида. Първо, това е в неформална среща, т.е. това не е заседание, на което ние ще инициираме официално. Тоест, очаква се гръцкият министър на емиграцията. Дипломатически подход. Това е един дипломатически подход, който първо да се сундира това мнение. Инициативата трябва да бъде, защото ние трябва непрекъснато да показваме и да осъществяваме натиск върху Австрия. И единственото място, където всъщност Австрия може да ни блокира, именно в съвета на министрите. Така че аз имам съмнение лично, нали, признавам си, че би ми се искало, защото споделям изцяло вижданията на Йоаким, че смисъл това е изключително полезно за цялостната икономика. Да, тук спор няма. Аз също лично съм скептична от гледна точка на целия процес, който проследихме като медия и журналисти по отношение на Слънките. Всичко ще зависи според мен и в известна степен от изборите за членове на Европейския парламент, които ще покажат какъв ще бъде новият политически ландшафт в Европа. Това е също любопитен момент. И за правова система ще има голям резултат. Защото има някакви решения, които са неправомерни в България, които ще могат свободно хората да се защитават в други европейски страни, ако се налага. Без да имат сухопутен контрол. Ами ще проследим информацията, защото пак подчертавам, днес предстои неформална среща, което ме навежда на мисълта, че вероятно медии едва ли ще имат достъп до тази среща. Вижте, може би ще има информация след това. Има тук, в този разговор, който ще имат нашите министри, има ултиматум спрямо Австрия. Австрия също иска неща, които трябва да минат от съвета. И ако не са подкрепени... Какви са тези неща? Вижте, това са неща, които касаят или икономическите аспекти, или геополитически аспекти. Тоест ние казваме, ако искате аз тези неща, генерално, трябва ние казваме, да направите... България не е сама, Румъния не е сама, Гърция, България, Румъния и Кипер, включително, защото не сме споменали. Не сме, да. Ние сме четири гласа. Да му мисли Австрия. Благодаря ви, господа. Благодаря ви. Следим темата в развитие. Сега